Здравейте, приятелчета! Значи днес ще има клип как караме на Тетевен. По-скоро как карат, аз няма карам, естествено. Ще има състезание на Тетевен. Много интересно. Тая година има най-много участие от всяка минала година. 160 души май, горе-долу, доколкото гледах. И нашия приятел ще разберете в последствие в клипа. Ще видите какво реално става, но няма да му е много лесно. Има една много тежка контузия, ще разберете в клипа вече. И какво мога друго ви кажа, останете до края на клипа и ще разберете какво е станало. Айде! Бам! Приятелчета, сега вземем колелото малко бързо. Сега ще видите кошмара. Его! Па! Ще ги убили? Добре. Чай ще вземем капота. Момчето, забравя да кажа. Момчето е с счупена ръка, но ще се състезава. Включваме се да кажем, че реално е с 160 души, а с 200 участка, 205. И бая конкуренция си има. Ето до мен момчето, ето го колелото. Станат работи. Ай, ще включим вече като пристигаме. Ай. И приятелчета, вече станихме, в хотел сме. Ето го. Имаме и тераска. Сега ще я покажа. Ето ни е тераската. Ето вратичката. Тук май имаме две врати. Интересно, имаме две врати. Това е доста интересно. Имаме още тераса с някой и от тук имаме изглед. Да. Така. И като цяло тук си имаме лампички, имаме си барбекю. Така. Телевизори, че си имаме. Тук туалетната. Става, трябва да затворя прозореца там. Като цяло е добре. Чаровно е. И да. Его и състезателя. Здравейте, хора. Гледайте. Няма страшно, утре се маха и разцепваме газ яко на тренировка. Много. Аз че много го уважавам. Наистина просто... Какво ще кажеш за зрителите? Хора, абонирайте се, пак казвам. Да се абонирате, да натиснете лайк бутона и да споделяте. Добре, ще ви пуснем вече, като почваме да оправим колелото. Айде! И здравейте, приятелчета, сега ще правим едно колелце. Ще го подготвим за утре. Има да го стягаме. Небрежни неща, луфтове, глупости. Момчето до мене. Ясно на място да ти сложим инста. Намерих пътя на живота си, но докато се целех във връг. Сега имаме да го правим тук чашките. В предната Каплата. да се сменят педалите и да се сложи предната спирачка. Да, добре. Ето, обръщай. Ай, гледай. Ето ни, приятелчета, сега почнахме работата по колелото. Да го подготвим за утре. Че утре са тренировките. Трябва колелото да е тип-топ. Трудно ли се върти? Добре. За приятелчета. Ето го, бойният твърдак. Както казах, 205 участника, състезатели. Голяма конкуренция ще има. Значи, това мога да кажа, че рекорд. Това е рекорда за най-много участници в състезание по даунхил в България. Да. Така че ще бъде доста епично, с много голяма конкуренция и Да, момчето, както виждате. състезанието ще бъде на ниво. Да. Но аз понеже съм контузен, но няма да се притеснявате, ако се махам гипса. И... Да, утре ще се маха гипса момчето и се надяваме ръката за... Ще кажа. Сутринта, като стана, ще раздвижа малко, защото трябва да се раздвижва, няма как. И след това лека се напътваме към таксието, ще ходим да кара. И здравейте, приятелчета. В момента е... Колко е часа? Не един.
Колко е часа, виж? Телефон е до теб. Колко е часа? Верно един, така момчета момичета. Драги ми зрители, в момента е 1 часа, ако не вярвате. Да, ето. Така. Какво става? Нищо не стана. Там е проблема, че нищо не стана. Що? Така, ами, зрителчета, приятелчета, какво стана? Няма да ми го това. Защо? Чао. Какво стана? Така, значи, тръгнахме да правим клюв и гледаме, остана не може да се разви на вилката, замахнем капата. Окей, оттам добре, няма проблем, нали? И викаме, ай ще го правим. Правихме, какво друго? Сложихме клипсовете, сменихме педалите, нали? И гледаме вече, имаме предна спирачка. Оттам тръгнаме да слагаме предната спирачка и какво става? То се оказва, първо, че са малки болтовете, направихме нова резба. След това, какво става? На диска трябва самия диск трябва да се измести с шайбички. Ние сложихме шайбички и спирачката в момента е ту живее и ту не живее. И много умряло. Ето го момчето. Тук ли? Не. Ето го момчето. Кажи сега какво има. Тебе няма да е моето. Защо няма да е твоето съседание? Защото... Кажи сега. Какво има, Милчек? Ръката, тук колелото. Бил майка. Не съм на момчето му е... На момчето не съм много тъпо и на мен лично ми е тъпо. Сумата и време се мъчих да му го правя, но просто... Сложихме шайби. На диска, но пак не стана и... Нямаме подготовка. Нямаме... Просто подготовката и няма и колелото не е подготвено, но пак ще се пуска момчето. И просто ще вари се едно на задна спирачка и задната спирачка не работи както трябва. Пак работи, ама с кърца. Трябва да се изчистят накладките и дисковете. Диска... Единствено нещо здраво и хубаво нещо е тая гума е тук. Това е намачка. Ужаса, няма проблеми. Ще се оправим, всичко е наред. Ще караме ли? Не. Ще караме, не се притесняйте. Та ще ви включим утре сутринта. Айде, бам! Значи, здравейте хора, сега ставаме. В момента е 7 часа. И ще се подготвяме за състезанието. Така ми да останете. Ще бъде интересно. Ей ги части, които сме взели. Да, ей го даже състезателя. Остава приятелчета. Също не се отказвам. Също не се отказвам, въпреки че миналата вечер беше хлип-хлип. Какво ще кажеш? Да, ето си имам съседите. Съседчета. И добре, приятелчета, ще се видим на тете ми вече. Извиняйте, ние сме на тете. Ще се видим вече на пътеката. Ай! Приятелчета, излязохме. Бам! Ей го, байка! Правим клювото. Аз си хапвам. Ей го, байка. И за сега това е приятелчета. Ще ви включим като сме тръгнали. Ай! И здравейте, приятелчета. Сега сме в колата, ето го колелото. Сега тръгнахме. И ще ви включим вече като сме на трасето. Айде! Ще чакаме, защото чушката паса.
Ой, какво е това? Само повторяш като слушка. Мамо, книва е. Много си пръсне шока. Как скаш? Станислав. Колко години? На 16. Какво колело караш? Каньон Сендър, 2022 година. Ао, ще ги убиеш ли? Да, но. Добре, момчета, искам всички да ви чуят. Тете! Втория човек вече щеше да се избомби. На бота малко. Браво! Браво, това Нурко. Това не е Нурко. Давай през дропа! Просто изкина. Майко! Давай, Тедо! Най-якия номер. Айде, филе!
Оп! Да, момиче! Как ти беше името? Давай смело! Браво! Виждаме им са двамата по жените. Браво! Дай! Ей, той много е. Чивкото на Валенто. Също че е мой. Билето Кери. Дай! Вау! Той не му се получи. Браво! Май трекане се бе от... Казах, че мога да сгази за лиха да сгази. Пане, му е то? Да. Следващия е мой. Настройките са сигурни. Брат, ти усли си тук е по-добре се скочи. Чеквам ми дърпа. Ей, той си вота ръкава. Дай! Браво! Сендър! Чакай докато ми дойде Сендър. Оп! Браво! Оп! Ото до мене. Да, разбира се.
Бой. Какво стана? Я кажи. Какво се аварията при тръгването? Ужас. Нищо, няма да се отказваш. Да. Дай! Върти. Върти, бе! Дай, бе, човек! Мога ги стане. Аз само да не... Та, приятелчета, сега ще слезем малко надолу. Ще там по-интересно. И така. Бам! Да. Там го оправиха. Е, това момче е паднал. Как се кажеш? Кристиян, На колко години? на 16, Откъде си? Перник. Браво. Е, тук спуска се както е това момче и се забива. Спирачки, глупости бяха, ама той най-вече, че е добре. Нали има ли ти нещо? Не. Добре, супер, така, може. Дай! Го скачат това. Бе, да, бе. Дай, браво! Не, гроб. Чакайте на мен. Дай, брат! Айде, по двама. Браво, мъжчина, дай! Браво! Дай! Браво, бе! Браво! Падна като мен, но... Да, едното момче беше с двото превраща, но само на тръскане, няма нищо опасно. Браво! Че ли го стои? Браво, бе! Леко прави. Знам какво става. Вау.
Дай. Нищо не къде. Дай! Добро. Това беше хубаво. Чубликтиш. Дай! Дали? Дай! Там спре. Оп! Дай, момче. Оп! Пред тебе има! Намали! Оп! Намали! Окей. Оп! Белеле. А то какво става? Защо те се натрупват? Ехе! Много хора, човек. Майко, какво направих, човек? И аз това се чуда, бе. Чувам зад мене. Аре, батко! На къде? Брат. Горе през колко време ви пускат? 3 секунди. 3 секунди. И момчета, тръгвайте си това. Давай. Няма. Давай. Газ, бе! Дай. Дай. Дай! Браво. Дай! Не спирай! Върти! Дай! Давай! Оп! Дай! Ти си! Дай машина, давай. Махай ги с прачките! Давай ги, махай ги те с прачки. Ти ми харесва. Дай! Ти си!
Дай! Дай! Махай ги с прачките, махай, махай! Браво е! Вау! Дай! Бай! Ба, майката! Дай, не се оглеждай! Дай уй, бе, брат! Хвърли, бе! Браво! А може да колко рай ми се спаси да го върна от дълбоко. Аз имам от тези широки. Станимир Димитров съм, Останих спортим от град Ямбол. На колко? Моето колело, Trek Session 99. На колко години си? Тази година ще прави 17. Така, добре. Еми, мога да разкажеш за колелото? Ами рамката Trek Session 99 карбонова, турбелите X0 карбон, спирачките на Saint, дискови Галфер 223 мм. Така. Шини DTSUS FR 560 с главини Bontrager DH-Line 30 Pro. Скоростна система X0. Чай да си. Ти. Скоростна система. Така. Друго шока ми е RockShox Super Deluxe Ultimate. Те? 22 година мисля, че. Да. Боксера е също RockShox Boxer Ultimate. Така не сгъмня сега е. За колко пари? Ами, честно казвам, не съм сигурен с колко пари. Добре, как се справи на трасето? Тренировката как не? Доста добро сцепление има, като цяло трасето е на много добро ниво. Добре. Инстаграм си кажеш? С.Димитров07. Окей, благодаря ти много. Как?
Те му съм викал. Добре. Да разкажеш за себе си на колко години си? На 16. От колко време се занимаваш с Данхил? 2020. 2020, добре. Откъде си? От Благоевград? Да. Добре. Нещо за колелото разкажеш? 2024, така. Части, какви са? Научно покачване, шоу, гуми, тонус, срам, скорост, спирачки. Дай бе! Дай мушката! Аре! Здравейте, приятелчета! Вече е втория ден. Днес са финалите. Сега е сутрин. Тук е много разхвърлено. Трябва да се оправи. И да, надяваме се да дадат добри резултати. Ще е интересно. Ще я включим вече когато сме на трасето. Айде, пам! Сутрин, как си? Добре си? Ей, байкарите ми. Всякъде. Този път имаме батерия. Его шефа. Тей. Сега ще го постигнем малко колелото, се подготвим и ще ви включим вече като сме на финала. Ай! Дай! Ти! Оле. Браво! Дай бе! Часто mais.
Приятелчета, тук сме се събрали, ето го Мартина. Как е? Добре. Как е пътеката? Перфектна. Времето как е? Много добре. Дано да ни вале, защото го дават. Но дано да си останете и. Да, времето да ви кажа доста е топло. Аз съм къс ръкав. Много хора, много участници. Да, много участници. Малко започват квалификации. Участниците са 223. 223. И ето там са се събрали сумъчни хора за снимките на Бела. Интересно. Вау. Фенчета. Му го клювото тук някъде. Его. Значи, сега ще разберете, там ще направим байкчек на един Санта Крус. Също така на този трек. И така. Тук ми с... Слава. Така, какво е колелото ти? Jackstation 99-22 година. Плюс съм правил някакви подобрения, спирачките, които са Colt Ultimate с карбонови лъжчета. Карам с клипсове, Crank Brothers, Mallet DH. На сегаче е сложено по-късо рамо, 220 мм дискове. С Magic Mary гуми, с Mekneck на шок, за да е по-чувствителен. И... Ние ще ви припомняме тук от време на време, но вие също трябва да носите отговорни. Знаете, Карбонови курбели има. Карбонова курбели, карбонов тегач. Колко скорост? 7. 7 скорост. Да. Добре, колко тежи? Около 17 кг. Както съм взел, съм полирал рамката, полирал съм я. Сменя половината вилка, стеншените на вилката са сменени. По тегачи са прави някои подобрения. И тюблес. Тюблес, това трябваше да го кажеш, да? Да, също колелото не го взех с тези спирачки и с тези дискове. С какви спирачки беше? Беше с Colt RS-та. А състоянието като го взех как беше? Ами състоянието беше доста по-зле, отколкото това, което е в момента. Много лош. Ами добре, какво ти е мнението за пътеката? Сега това бяха тренировки. Как беше? Ами пътеката е добре поддържана. Но не мога да я сравнявам с Пампорово или Борец, защото е на доста по-ниско ниво като трудност, но бих казал, че е добре. Бих казал, че е добре? Да. Добре, как се справите на тренировки? Вчера и днес? Вчера от началото, докато привикна към трасето, ми беше малко по-дискомфортно. Но бих казал, и така, дами и господа, остават по-малко 50 минути до началото на квалификациите в днешното състезание. Напомням на всички, че не е желателно да изпускате стартовото си време, защото днес няма да бъдат правени компромиси. Не забравяйте, че ако не сте с пълната си екипировка на старта, няма да бъдете допуснати до старт. Напомням, това е каската Брадни Хладни. Тук сме с... Именно фургонче с кара, което едва смогва, така като гледам. 2021 година. Да дават пържолки, кипачите, кюфтета и шишчета. На 13 години. Надявам се да ми запазили една пържолка и на мене и една титка, защото ще трябва после да ям. 2021 година Ultimate, рамка 2020-2021, спирачки Saint, дискови спирачки iStitch, аз на курвелите, педалите са шимански, предпочитам да карам Shimano, в крайна голяма не ми харесва. Фуманата втегач с Ram GX, главината е 13, гумите отзад е Magic Mary, оранжево, отпред караме Michelin, караме го Mullet 29 спред 29 отзад и това е общо взето. Добре, какво ти мнението за пътеката? Как се прави? Много хубаво трасе, направено е, ускорено е и страхотно е. Добре, а ти как се справи? Вчера и днес? Добре, имаше малко прежки, имахме на финал имахме едно падане, но всичко е окей. Всичко е окей, добре. Thank you. И така, дами и господа, разбрахме, че имаше рожденник. Трябва да поздравим Ники. Тук сме с Станислав Велчев от кой отбор? Джиан Форс. Добре.
На колко години си? На 16 години На 16 години, добре. Откъде си? От Троян. Троян. И така, дами и господа, току-що ми казаха нещо много яко свързано с Керхер. Човекът дал най-бързо време днес, независимо от категорията. Човекът с най-добро време днес ще получи една мега гига специална мобилна водоструйка, която може да се събере в една раница, когато е сгънат. Така че човекът дал най-бързо време, независимо от категорията, ще получи нещо много яко. Michelin DH22. Капните. Дито Swiss FR560. Да. Педали Сейнт. Чаващи. И това е като цяло. Това е като цяло, окей. Какво ти мнението за трасето от вчера и днес? Трасето е готино. Искам само да напомня на хората, които помнят мобилната мивка, че тя е за миене на велосипеди. Моля, не се капете с нея. И дано имаме добри резултати на финали. Окей, добре. Thank you. Кажи си инстайт. Ако някой се чувства мръсен и спокойно, може да се скъпе. Тук сме с Борис Стефанов. на колко години? На 13. Добре, откъде си? От Ямбол. Добре. Какви са части на колелото? Ами окачването е на Охлинс. Спирачките са SRAM код RSC. Скоростите са на SRAM. И като цяло е това. Курбелите какви са? SRAM-ски. Клипсове? Какво? Клипсовете какви са? На Crank Brothers. Гуми? Maxis. Добре, какво ти мнението за трасето? Ами мисля, че е много добре, тази година има подобрения, добро е сцеплението, има хубаво е времето като цяло, мисля, че е много готино. Добре, кажи си инстаграм. Инстаграм е Бориса DH. Добре, от кой отбор си? Science Sport Team. Добре, хубаво, брат. Кристиян Занев, Савоков, на 16 години. Така, нещо да ми кажеш за колелото? Колелото е къстъм билд. Рамка Comanche Supreme 2020. Вилка шок Ultimate вилката. Супер Deluxe шока 2022. Картите Halo Vortex от Super Drive Cup. Kicks 0 SX пиратски. Бат Мило. Мишелинчи гуми, най-хубавите. И Курбели Сейнт. Това е горе-долу. Добре, мнение за пътеката, трасето как е? Много добро. Кратко, не е много сложно. Перфектно. Добре, как се справите? Горе-долу добре, мисля да се класирам. Напомням отново на всички състезатели. Вчера как се справи? Екипировка, моля. Родители и състезателни менеджери, проверете тяхната екипировка. Каска, спортни, маска, ръкавици с дълги пръсти, джърси с дълги крака, нагръдник, гръбнак. Пане му. Викаш да снимаме, снимам тай. Дай бе! Аре! Дай! Аре! Дай! Дай бе! Аре! Оу! Първо знаеш. Да ти ако си карал. Дай! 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 Аре, много! Давай! Ако паднеш, Аре! Дай! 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 Вау! Вау! Дай! Оп!
Вашите поиски. Та, приятелчета, това беше за днешния клип. Сега пътуваме. Времето е много неблагоприятно. Накрая, както видяхте, падна едно момче, много тежко се рани. И времето стана много гадно. Миналата година беше доста по-гадно. Тая година пък беше доста добре. Като сравняваме с по-миналогодишните, тази наистина беше много по-добре. Имаше много участници, много голяма конкуренция и също така нашия състезател Мартин много добре се справи. С падане и контузия, но въпреки това се справи много добре. 1,20 нещо такова беше. Идеално. Та ще ви включа малко по-нататъка и ще ви разкажа за малко по-други неща. Айде! Та, приятелчета, това беше от клипа. Надявам се доволни и абонирайте се, лайкнете и до следващия клип. Затварям се, оправям, че ме чакаш слови. Боксера като чуят се лакът, не хой ме зарибава, въйцата лапат на кола.